Здравейте, днес е 15 юли, в градината спестиваме много бързо видео, показвам ви какво става. Ето го нашето грозде, което е предимно за вино и ракия и сироп. То напред в растежа си. За зла беда, гроздето, което посадихме като десертно грозде, май се спомина. Няма го, но ще видим. Можете първо в последствие да подкаря листа. Това е нещо, което гроздето прави. На няколко места им насадено такова, което не искам. Неубиваемо е. То е безсмъртно. Всяка година го чистя. Всяка година се връща. Ще видим. Ето как изглежда кромидия лук. Най-голяма част от главите са легнали. Макар че аз имах намерението да ги подпирам, за да стоят по-дълго време изправени. Легендите твърдят, че ако стоят по-дълго време изправени, правят по-големи глави. Аз се радвам на големи глави. Но все пак те си лягат. Аз нямам време да реагирам, обаче като лягат, значи, че са горе-долу готови. Ей, за такива глави кромито говорим. Не са нищо впечатляващо. Тая е по-голяма. Не са нещо впечатляващо, но ще се яде, което е хубаво. Картофите малко по малко умират растението отгоре. Подозирам, че това е, защото картофи отдолу може би са завадене. Ето тук може да копна следващия или последващия път, едните седмици, за да ви покажа какво става. От друга страна обаче, доматите Рома са вързали. Ето това са доматите Рома. Някои сме вързали на колове, някой просто няма тази възможност. Ето това е един домат трапезица. Нямам представа дали с доматите трапезица са хубави на вкус, обаче знам, че ги седих, защото ще ли много рано да дадат плодове. Аз, че съм некадърен съм, обаче всичките домати, де са вързли в градината, които са малко ще ви покажа, това е най-малкият. Ето това е копър и докато така или иначе съм до него, мога да си отскубна малко копъра, през това време с другата ръка да ви показвам чесъна. Чесъна също горе-долу се спомина, което мисля, че означава, че може да вадим главите. От една страна. От друга страна, всеки случай си оставих два цвята. Тези два цвята не съм сигурен дали ще имам волята да се занимавам да ги отглеждам до година като скелетчета, обаче може пък и да ми се занимава. Ще видим. Тиквичките май ги мъчи доста жегата. Ето това е тиквичка, която обаче е предала Богодух. Подозирам, че от жегата, тъй че сега ги налёкахме сериозно с вода. Ще видим при всички случаи 4 големи тиквички набрахме вече. Има, както виждате, доста цвят. Както виждате, откъде знам дали се вижда на камерата. Има доста цвят, някои от цветовете са женски, някои са мъжки. Едно голямо ще видим ситуацията. От друга страна обаче капините са в едно много добро състояние. То вече става тъмно, обаче имаме страшно много вързали капини и нови клончета, които сме сложили в саксии, за да пускат корени. Тези размножаващите са интересно, само за седмица листата се обърнаха. По принцип легендите твърдят, че ако листата си обърнат посоката, това са листа, които бяха в тази посока, изведнъж като прехвърлим тук арката се завъртат, обърнат ли се листата, вече готово и би трябвало да има корени. Мен това ужасно ме съмнява и мисля го чакам поне още седмица, но като цяло мога да кажа, още копър, че капините се развиват доста добре и може би са едно от най-добрите неща за тази година. Нещо друго, което искам да ви се похваля, ягодите аз ги окосих много жестоко и безмилостно, така безпардонно, защото ги изпуснахме да страдат в жегата. Те спряха да цъфтят, спряха да раждат и аз ги окосих да няма нито едно листенце. Ей, там съм ги изчистил от тревата, в останалата си част просто няма време. Може би чувате бебето, той иска внимание, обаче ето тук виждаме цвят на ягода, която беше напълно окосена преди 2 седмици да няма нито едно листенце. И ето, че сега цъфти, което е много добре. Надали ще има много ягоди за втора реколта, но ще има не нулев брой. Ето това са нашите пътладжани. Мисля, че от 3 телехи с пътладжани. Ще се пребия тук. Ето тази изглежда най-добре. И това е цвят. Дами и господа, имаме цвят на пътладжан. Тъй, че предстои да видим. Ето това са доматите, които са билско сърце и розови. Те са една идея по-читави. Ама това даже не са най-хубавите домати. Киселеца си се развива добре, обаче тук може би най-интересно да ви покажа първо. Ето тук вече няма чесъно скелетчета, което означава, че следващия път, ако имам време, ще го обера, ще извадя много малките глави и ще ги запазя за съдене есента отново. Защото чесъна от цвят, скелетчетата не са точно цвят, но чесъна от цвят отнема няколко години да порасне. Това е нашето
гробче. Ковчега тук, който сковахме. Не си личи много. Казвам за феновете. Ето тук това обаче. Ето това са моркови. И днес извадих няколко. Те са малки и жалки. Точно както ги отглеждам. Обаче все пак ще има за пюренце за бебчо. Ето ги царевиците. Резенето също се развива сравнително добре. Той е на път да цъфти. Аз разбирам, че някои хора си правят чай от семето. Окей, миналата година го изядоха някакви листи въшки. Тази година си е добре, тъй че може би ще събера част от семето да видим какво ще стане с него. Сладките картофи са дълги по над метър вече. Тъй че тук имаме надежди, но това остава за есента. Нещо друго жалко, ето това е най-голямата диня, която имаме. Ето го едрия ми лук за сравнение. Тъй че това не е голям успех. Обаче пък това е най-големия пъпеш и най-големия пъпеш е малко по-голям от най-голямата диня. Тъй че пак е нещо. Между другото, тази година набрахме зашеметяващите и под зашеметящи им преди зашеметящо малкото, близо 300 грама малини. Това е голям проблем. За до година трябва доста си ядем зор, защото то отчаиващото, за какво ги отглеждаме. А има страшно много малини. Ей това тук, всичкото са малини, обаче не се справяме с грижата за тях. Но за сметка на това, имаме повече от 2 пъти повече краставици от миналата година. Миналата година имаше малко, защото аз загубих семето. Тази година не загубих семето, купих ново и имаме доста краставици като растения. Там, където не поникнаха добре, седихме още. Ето това, например, е среднощна краставица, защото става все по-тъмно. И горе-долу попълнихме. Ето тук не беше поникнало, това е съдена на трети тур съдене, вече по-голяма. Ето тук тези са вързани. Между другото, тя си легна да спи, няма я да я похвалим, обаче краставиците на съседката са огромни, тя си бере. Само ето тя е съществено по-добра от мен. Празия лук е нещо, което трябва да се счупат листата, за да може да расте. Ето може да видите, когато съм имал време да счупя листата и когато после останало да порасне. Сега и да искам, няма време, пък е тъмно и почти нищо не виждам. Зеления фасул стана огромен, това вече е близо 3 метра височина, почти до края на коловете. Прехвърля се насам на там от един кол на другия, тъй че когато цъфте, очаквам да берем немалко зелен фасул. Това е нашия басейн, той ще се развива. Той не би трябвало да се развива, ама ние, защото не можахме да го сгубим наведнъж и да го напълним наведнъж, малко се развива, но се развива за добре. Вече цъмбурнахме бебчо. Между това може би е добра снимка за тъмбнейл. Ще видим. Искам да ви покажа домати, но докато заобиколя да ви ги покажа, мога да покажа чубрицата. Среднощна чубрица. Ето как изглежда. Чубрицата има калинка. Среднощна чубрица с калинка. Да, ето е чубрицата. И нещо друго, което е цъфтало вече, чушките. Това тук са капии. А ето тук имаме цвят на халапеньо. Цъфтало халапеньо. Такова всъщност виждам за първи път през живота си, понеже преди съм съдил халапеньо. И сега ето ги доматите, които не са от моя разсад, са от разсад на баба ми, която не е мозъчен инвалид. Тя е градинар, който всъщност го бива. И естествено те са вързали по много, са едри и стават все по-големи и са голям брой високи хубави растения, което е готино. И ето тук е една среднощна земна ябълка. Нещо, което обаче изцяло мое изпълнение също се развива добре, е аронията. Аз мога ли пускам светлина без да спирам? О, вау! Пускам светлина без да спирам видеото. Това е арония за давинка, която миналата година аз съм седил. И тя има плодче. Ето това е плодче. Имайки причина за първа година това растение, мисля, че е идеално. То беше изкопано от ето това по-голямото, което познаете от един път кой е седил. На него естествено има страшно много повече плодчета. Чолкберите, както са на английски. И може би с това днес ще приключим презентацията. Благодаря ви, че бяхте тук с мен в този летен и почти нощен градински апдейт. Ще се видим следващия път.